Ай, брат, имаш някакви фетички? Ми бомончета, брат, 10 евро. Нямам древни, брат. Ай, чао, брат. Ай, чао. Виж, продължай, какво толкова ще се върши назад, брат? Аре, дай, ама трябва да продължим. Аз ли ти на кадър ще... Ей, така, е така, да почнем извън кадър да почнете, как си влизате в кадър? Брат, виж ли какво фетички е. Ама чакай, като си в кадър, е тук някъде ще ми го питаш. Ай, брат, имаш някакви фетички? Еми, бомбончета, брат, има на хубава цена, ако искаш, нали так ли си? Това е цената, брат. И 50 тачка, брат. А, брат, имаш някакъв фетич? Ми бомбончета, брат. 10 лева. Няма. Развали ги ме тапак. Добре, аз си едно. Брат, не спири, не спири. Чакай, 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 секунда. Почвам. А, брат, имаш някакъв фетич? Ми бомбончета, брат. 10 лева бройка. Нямам дребно. Ако си вземе бомбончето, а?